Готов ли? Да, готов е. Ти готов ли си? Шумахер е Загрей малко. Шумахер е готов винаги. Обувка. Всичко. Ми ключове има ли? Ключове са вътре, човек. Те вървят с колата. Нещо да допълниш се? Ами пич, какво така? 30 бонки струва. Еврака. 30 000 еврака. Така. Музика има ли? Музиката е сватба, човек. Музиката сватба. Слушаш ли? Само да ти пусна мъжичка. Може ли да ти пусна само една песен да те поздравя с нея? Да, няма проблем, човек. Чика. Голяма, адската песен. Адската е! А другото му дари две неща. Пожелавам си за нощта, едното си, точно ти. Джантата! Къде? Малко по-бързо. Изглежда няма колан. Да, няма колан, забравих да го сложа. Забравих да го сложа и тук има една система, дето ако не сложиш коланчето и леко не ще да ходиш, не ще да тръгва, да виж. Пак не знам, пак гледай, как изглежда. Газа назад. Газа да ми върви. Врата всичко. И сега. Ето човека, който направи клипа. Най-накрая, да. Свеша. Да, здравейте. И това е. Това е край.